Хората плащат изключително висок данък. Обществено мнение. Конформизмът е полезен до етапа хармонизиране на външната среда, междуличностните отношения. Ако той се разпростре и в обсега на заложените духовни ценности, идеали и визия за бъдещето, това силно уврежда или забавя личностното израстване. Антиконформисткото поведение и издръжливост спрямо чуждо мнение и въздействие трябва да се тренират. Ако си склонен непрекъснато да се съобразяваш с това какво казват и мислят останалите, е желателно в един момент да излезеш и срещу течението. Почни с нещо дребно, нарушаване на рутинния поток на действията в ежедневието ти. После можеш да минеш към провокация към самия себе си, например промени изцяло стереотипа си на обличане, дневния си график, на начина, по който обичайно контактуваш с другите от обкръжението. Накрая можеш да стигнеш до отривисто действие, като експеримент, с който да провокираш хората около теб с твое непривично за тях поведение. Това ще те извади от зоната на комфорт, ще позволи да калиш своята невъзприемчивост от чужди оценки, ще даде възможност и другите да погледнат нестандартно на теб. Резултатът ще е смайващ, делегитимирането на цялата рутина и стереотипност в мисленето и поведението ще обезсилят властта на егото. Ще се почувстваш много по-свободен, гъвкав и владеещ контрола над себе си. Това ще означава, че не другите ще ти дърпат конците, а в значителна степен ще се отвориш към самоуправление. Ние даже не съзнаваме колко конформистко е нашето поведение, с колко неща се съобразяваме, а те не проистичат от собствената ни призма на виждане. Разбира се, пътят за еманципиране от властта на егото, както и от диктата на общността, за различните хора е специфичен. Силата на това подчинение идва от изначалния страх, че сме смъртни, преходни и всеки момент може и да свършим. Егото ни манипулира с този вграден страх от неоцеляване. Той е валиден, но само за телесната, унищожимата част от нашия аз. И в никакъв случай не трябва да позволяваме да се прехвърли в сферата на невидимото, нашия начин на мислене, ценности и идеали. От тях проистичат импулсите за формиране и промяна на видимата ни реалност.